Здравейте! Днешния видеоклип имаме нещо специално, нещо, което все още го няма в България, а именно Xiaomi 14 Ultra Photography Kit. След множество запитвания от моя страна Xiaomi България, те така и не можаха да потвърдят дали това нещо въобще ще е налично в България и кога. Отговорен винаги беше, за момента нямам информация, което разбираемо, но пък ми е малко странно все пак официалният представител на Xiaomi в България да няма информация. Както и де, бях принуден да го закупя от чужбина, така и направих. Ще оставя линк на чужбина, казвам. Реално го закупих от Китай. AliExpress. Разбира се, добрия стар AliExpress. Това е глобалната версия на кита. Има и такава, която е за китайския пазар. По какво се различават? Всичките надписи на кутията са на китайски. И вътре в самата кутия опътването е единствено и само на китайски. Нека преминем към разопаковането и да разгледаме кита в малко повече детайли. Отваряйки кутията, посреща ни рекламна брошура на кита, в която няма абсолютно нищо специално, просто твърд картон. Отваряйки го, виждаме, че е малко по-разместено съдържанието на кутията, но това не е кой знае какъв проблем. Вътре намираме калъфа, изключително стабилен и приятна изработка. Страниците наподобяват алуминиева рамка, но всъщност не е. Изцяло пластмасов е. Може би самите копчета са алумини, както и самата резба, на която се навива филтъра. Оставяме кълфа на страна. Това е самият адаптер, на който можем да навием филтър. И тук имаме различна разцветка адаптер. В комплекта разполагаме с два. Един в този оранжево-червеникъв цвят, направо оранже да си го кажем, и другия е този сивия, който е вече на кейса. И това, което прави реално кита кит и което е примамливо лично за мен, е въпросният грип. Този грип ни дава изключително голяма функционалност и наистина превръща телефона в щогоде професионален фотоапарат. Няма да казвам професионален фотоапарат, за да не засегна професионалните фотографии. Не изключително много доближава апарата към апарат. Колкото и налепо да звучи. Друго, какво имаме в кита? Тази кутийка, като най-вероятно съдържа само и единствено книжки с инструкции. Тук в това пликче имаме връзка за носене, брандирана Xiaomi. И това е съдържанието на абсолютно целият пакет. Отново гумирано покритие, което дава доста добро сцепление между ръката и кейса. Тук имаме копче, което освобождава самата резба, за да може да навием филтър. След малко ще видим как става това. Отгоре имаме надпис Dolby Stereo. Тук имаме малък изрязък, на който ще се вижда Xiaomi логото, когато го сложим на телефона. И нека всъщност извадя телефона. Тук в момента съм с такъв кейс. И както казахме, ето тук вече се вижда Xiaomi. Изключително приятен. Може би ми е една идея по-приятен от кейса, с който бях, който е с кожен гръб и твърди страни. Камерата е доста добре предпазена от този пръстен. Видим как става отвиването по този начин и можем да сложим съответно другия цвят. По този начин се слага. Прави реално не повече от половин оборот за сваляне и слагане. И разбира се, това е грипа, който би трябвало да пасва от тази страна и само с плъзгане да се заключи. Тук може да видим, че имаме малко чопче, което играе заключващ механизъм и пасва ето тук на този изрязък. Чува се звучно щракане, когато влезе и съответно почва и да зарежда телефона. Грипа играе ролята и на външна батерия, като дава на телефона допълнителни 1800 мАч, което е
може би около 30% заряд още. Веднага в телефона ни посреща съобщение, че имаме Professional Camera Grip Connected. Или на български свързали сме професионалния кит. Когато цъкнем, виждаме, че имаме допълнителни настройки за кита и реално веднага имаме апдейт на фърмуера. Аз ще го направя това без камера, няма смисъл да снимам някакъв апдейт. И виждаме наличните опции. Зареждане на, на камерата, пуснато е. Имаме защита на зареждането и пише, че самото устройство няма да се зарежда, когато грипа е свързан, когато батерията е до 80%. Тук имаме различни функции на бутоните, които може да изпълнява грипа. Увеличавам малко яркостта, за да се вижда. Шорткът бутона ни е единична снимка. Зума е зум. Имаме опция да кастомизираме какво да прави този бутон. В случая на в момента е сложен на Exposure Control. И видео бутона, който е този малкият червен бутон тук, съответно почва да заснема видео. Влизайки в интерфейса на камерата, първото нещо, което виждаме е, че няма никаква разлика в това как изглежда, няма нещо, което да указва, че имаме камера грип. Но пък сметка на това, телефона се усеща доста по-приятно в ръката с грипа. Тук този бутон, който е главния за снимане, е двузонен или двуслоен, не съм сигурен как да се изразя най-правилно, но реално е двоен клик. Половин клик, телефона, както може да видите, фокусира. Ще сложа ръката си отдолу. Махам ръката, натискам и фокусира на дланта ми. Копчето използва автофокуса на телефона и работи изключително бързо по това, което виждам, и много бързо лавя обектите, към които е насочен телефона и ги разпознава. Абсолютно към всичко, което го насоча, го прихваща за секунди. Виждаме, че този бутон тук също играе ролята и на зум. Виждаме, че приближава и отдалечава. Случва се изключително плавно, като реално е доста по-бързо, ако просто изберем от тук различните нива на зум. Доста плавно връща и доста плавно зумва. Както казахме, това е врътката, която можем да кастомизираме тук и тя реално е за контролиране на exposure или на български най-просто казано да затъмняваме и да изсветляваме кадъра си. Разбира се, бутона, който като натиснем, стартира видео. Важна функционалност на грипа е това, че той може да бъде зареждан и едновременно с това зарежда и телефона. Може докато са свързани да си зареждате без проблем самото устройство. Ето тук е опцията за въпросната връзка, сиджимка или кой както си му вика. И сега нека сложим един филтър, за да видим как изглежда телефона с монтиран филтър. Това е филтъра, който ще използваме за целта на теста и този филтър според мен е абсолютно нужен, когато искате да превърнете устройството си в фотоапарат. Това е комбинация от ND плюс CPL филтър, като е регулируем. Регулира се от 4, всъщност от 2 до 32 ND затъмняване. Отново натискаме копчето, освобождаваме ринга. Сега трябва да монтираме този адаптер, който ще ни позволи да сложим реално нашият филтър. Адаптер е с вътрешна резба и позволява монтажа на 67 мм филтър. Това трябва да е ясно, поддържа единствено 67 мм резба. Навива се по този начин. И това е крайният резултат. Ако смятате, че вида на камерата преди това беше налудничава и огромна и така, помислете пак. Само погледнете за какво говорим. И разбира се, в момента придадохме още едно допълнително функция и може би бонус, което превръща телефона в абсолютно професионална машина за снимане.
За мен лично, когато ги сравнявам с кроп сензор DSLR фотоапарата ми, в определени условия е много трудно да намеря разлика. Снимам конкретни обекти на една и съща бленда с едни и същи настройки на двете и трябва да кажа, че Xiaomi-то е плашещо близо. Плашещо близо до качеството на съвременен DSLR фотоапарат. Може би в момента е много светло, нека се опитам малко да затъмня, за да виждате по-добре. Ето така. И сега забележете разликата, която ще се получи, когато отворя. Не знам дали на камера може да се види, но може да видите колко тъмен стана екрана на телефона. Тоест, това не е реално на екрана на телефона, а какво вижда камерата. И завъртайки обратно, може да видим как се изсветлява. Това е което прави за нас въпросният филтър и ни позволява до съвършенство да изпипваме как искаме да изглежда нашия кадър или нашето видео, особено ако има пряка слънчева светлина или от блясъци. CPL частта на филтъра ни позволява да снимаме срещу отблясъци. Изключително полезно е за снимки, примерно в водоем някакъв. Искате да снимате нещо, което се вижда на дъното на река, язовир, море и така нататък. Но заради това как слънцето се отразява водата, обикновено е невъзможно. Този филтър ви помага да... Това да не е фактор. Това е накратко за този кит. Ще се опитам във времето, като го потествам малко, да покажа и реалното му приложение в тип стрит фотография и заснемане на видео, където просто се разхождам и ви показвам реалното му приложение. Благодаря ви много за вниманието. Благодаря на всички за обратната връзка относно клиповете. Старая се постоянно да подобрявам качеството на канала и на видеята. Така че за мен значи много, че вие коментирате, участвате в дискусията и се сабскрайбвате. Чао!